Уважаеми жители и гости на община Куклен, скъпи съграждани, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми колеги от Общинска администрация Куклен, уважаеми господин Божинов, поздравявам ви с 24-та годишнина от създаването на нашата община и с 4-то издание на традиционния Куклен фест. Рождените дни са личен повод, който споделяме с най-близките си. Но рожденият ден на община Куклен се отличава с това, че е нашият всеобщ празник и нашият всеобщ начин да се обединим и да изразим удовлетворението си от това, което сме постигнали. Защото всеки един от нас има принос Куклен да е това, което е днес. Пожелавам ви много здраве, много сили и енергия, за да продължаваме да пазим, да надграждаме и да предаваме нашето родно място още по-добро на бъдните поколения. Честит празник!